الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أما بعد فعباد الله اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. صدق الله العظيم. Скъпи братя, първо ще започна с прославата на Аллах Субхану ва Тааля, на нашия Създател, който ни събра и ни направи мюсюлмани и ни напъти по правия път и ни даде това разбиране за религията, да живеем заради него. След това искам да отправя специални поздрави на последния пратеник Мухаммад салалаху алейхи васелям, на неговите сподвижници, последователи и всички вярващи до Каяметския ден. Мислейки какво да говоря в днешното хутбе, съобразявайки се с това, че днеска е последният ден, в който ние сме заедно, днеска е последният ден, в който ще живеем тази атмосфера на братство, тази атмосфера, която е живот заради Аллах, с две думи. И ние ще си тръгнем от тази сграда и съм сигурен, че всеки един от нас ще изпитва болка в своето сърце за това, че се разделя със своите братя. Защото тръгвайки си от тази сграда, той ще отиде в своето населено място, ще отиде в обществото, в което властва заблудата, обществото, в което властва нечестивия живот, обществото, в което е разпространен раздора. И когато попадне в това общество, той тогава ще разбере какво е живял тук, в тази сграда със своите братя и какъв живот живее в обществото. Затова, скъпи братя, както Муаз ибн Джебел, когато беше пратен към Йемен да работи, да призовава към ля иляха илlallah, той също скърбеше, също изпитваше толкова голяма болка в своето сърце, поради това, че се разделя със своите братя. Така, иншаллах, всички ние, и аз съм сигурен, че ще изпитваме тази болка в нашите сърца. Защото когато отидем в обществото, ще видим какво има там, в невежето общество. Ще видим как хората, които са богати, те си мислят, че са почетени. Те се гордеят, те мислят, че са над всички. И ще видим, че бедните, те мислят, че те са забравени от Аллах, както казват някои ориенталисти или някои неверници, казват, тези са забравени от Бога, поради това, че са бедни и така нататък. Но как ние да гледаме на тези неща? През каква призма? Какъв трябва да е нашия ислямски поглед на тези неща? Казва Аллах Субхану ва Тааля в сура Зумар, казва: فَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ دُرٌّ دَعَانَا ثُمَّ إِذَا خَوَّلْنَاهُ نِعْمَةً. Казва, когато на човек му дадем, го сполети беда, започва нас да зове. Когато човек е на добро положение, всичко му е наред, пари, здраве и така нататък, той не се сеща за Аллах. Но когато го сполети бедата, когато Аллах го удари, тогава вече се сеща за Аллах и започва да зове Аллах. И това е доказано. Дори и хора, които са атеисти, отричат съществуването на сила, която да е създава тази вселена, когато попаднат в
едно такова положение, в което нямат друг изход, освен да вдигнат ръце и да искат помощ от Аллах Субхана ва Тааля. Затова Аллах дава бедата на хората. След това казва, като му дадем отново от нашата благодат, засегне го беда, той позове Аллах, Аллах му отвърня, помогне му. После пак му дадем от нашата благодат, той казва: иннама утиту аля илм. Казва: това е дарено с моето знание. Това, защото съм много умен, защото съм много работил, затова съм го постигнал това нещо. Така мислят тези хора. Но вижте, казва Аллах: бел хия фитнату валакинна актарахум ла я'ламун. Казва: напротив, не, отрича Аллах. Казва: напротив, това е изпитание, но повечето хора не знаят. Това трябва да е нашия поглед. Че всички тия неща, богатство, бедност, болест, здраве, това всичко е изпитание от Аллах. Това всичко е Аллах да ни изпита. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. И непременно ще ви изпитаме с глад, с отнемане на душите, на близките, на плодовете, на имотите. Непременно ще ви изпитаме. Затова трябва да разберем, че всичко това, което се случва с нас, това са изпитания. Но вижте, скъпи братя, в аята, което казах в началото, каза Аллах Тааля в сура Мульк, казва: Аллах създаде, той е този, който създаде смъртта и живота, за да ви изпита кой е по-добър по деяния. Или нашия живот като цяло, от като стигнем пълнолетие до нашата смърт, то е един голям изпит от Аллах Субхана ва Тааля. Един голям изпит, в който изпит има вече множество различни изпити. И този голям изпит, нашия живот, който много добре трябва да го разберем, това, че е един голям изпит, скъпи братя, в този наш живот има 3 периода, в които изпитанието е най-голямо и има голяма опасност ние да се отклоним, ние да тръгнем по стъпките на Иблис. Първият период, това, скъпи братя, може би този период е на повечето от нас, които присъстваме, това е младежкият период или младежките години. Когато сме младежи, тогава, скъпи братя, страстите в нас са страшно силни и виждаме как много лесно ние може да се отклоним. Защото знаем кои са 3 фактора, които най-много влияят един човек да се отклони от пътя на Аллах. Първо, това са страстите, които страсти ги има във всеки един човек и, както казахме, в младежите те са най-силни страстите. В младежите. След това, втория фактор, втората причина, това е Иблис, който разкрасява. Всяко земно нещо той го разкрасява и ни потиква да вървим към него. Третото нещо, това е средата, която ни дава пример за това нещо. След тези 3 фактора трябва добре да се замислим, че наистина ние се намираме в период, младежите, в който има страшна опасност ние да тръгнем по луфт, по една крива и да се отклоним от пътя на Аллах. И виждаме как враговете на Аллах, тези, които не искат да има религия, най-много вкарват техните идеи сред младежите. Тези дискотеки, тези стриптиз барове, тези музики и така нататък, това всичко за кое е създадено? За младежите. Защото това е най-лесният начин, по който те могат да бъдат отклонени. Събират се една група хора, които искат да обсъждат по какъв начин да победят мюсюлманите, да смажат мюсюлманите, да спрат мюсюлманите, да повеляват справедливостта в света. Става един и казва: аз предлагам, тъй като ние сме силни, притежаваме всички правителства, мощни правителства в света, аз предлагам да започне война срещу тях и да ги избием. Тогава вижте, тогава става един друг
от тези врагове на Аллах и казва: не, аз не съм съгласен с това нещо. Аз предлагам, казва, в едната ръка на мюсюлманите да дадем на тяхната младеж алкохола, в другата ръка да им дадем жената, след това им пусни музика, тя сами ще се погубят. Това е начинът, по който работят враговете на Аллах. Алкохол, жени, музика и младежите отидоха, няма ги. Няма ислям, няма принципи и почват да си правят с нас това, което си искат. Затова, скъпи братя, също Расул салалаху алейхи ва салям много добре разбираше това нещо, че младежите са подложени на голямо изпитание със своите страсти. Затова казва пратеника салалаху алейхи ва салям, казва: я шабаб, ей младежи, който има от вас възможност, нека да се ожени, а който няма, нека да кара уруд, защото да говее, защото говеенето потиска страстите. Или тук Расул салалаху алейхи ва салям ни дава начина, по който ние може да се предпазим от това голямо изпитание. Да преодолеем това голямо изпитание. Който има от нас, нека има възможност, нека да се ожени. Това е най-доброто за предпазване. Но който няма възможност или е решил, че не му е дошло времето, то нека да кара уруч, защото уруча потиска страстите. Или знаем, че има две системи за държение на уруч. Едната система е ден през ден, както го вееха Омар, Абу Бакър и големите сахабета, и другата система за говеене, това е всеки понеделник и всеки четвъртък. Затова ние, разбирайки това нещо, че ние сме подложени на страшно голямо изпитание, то ние трябва да вземем всички предпоставки, всички неща, които да ни предпазят, да предприемем действия, практически действия, с които ние да се предпазим, да не тръгнем по пътя на шейтана. Но, скъпи братя, ако ние вземем всички предпоставки и направим всичко възможно и успеем да се спасим от това голямо изпитание и не се отклоним по пътя на Иблис, то и имаме възможност и се оженим, то тогава, скъпи братя, идва второто и още по-голямо изпитание. Това е когато ние станем семейни, идва изпитанието как и откъде ще дойде препитанието на нашето семейство. Как ще прехранваме нашите семейства? Кой дава тази прехрана? Или когато Аллах реши да ограничи нашето препитание, какво правим ние? Впускаме се в търсене на препитание в земния живот, започвайки да пренебрегваме ибадетите. Ако ние кланяме намаз, петкратна молитва, Аллах реши да ни изпита, като ограничи малко нашето препитание, ние тръгваме да работим денонощно, за да изкараме препитание на нашите семейства, почваме първоначално шейтана. Какво почва? Да закъсняваме за намаза, да го кланяме бързо, небрежно, след това започваме да изпускаме намаз след намаз, след това оставяме молитвата, оставяме принципите и се загубваме в земния живот. Това е голяма опасност, скъпи братя, в нашия живот. Когато вече станем семейни, да разберем откъде идва тази прехрана. وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا. И няма твар на земята, на която препитанието да ни е от Аллах. На всяка една твар, на всяко едно живо същество, на тази вселена, на тази земя, то нейното препитание е от Аллах субхана тааля. От Аллах. Но мюсюлманите, когато Аллах реши малко да ограничи тяхното препитание, забравя, че това е от Аллах препитанието и мисля, че препитанието се постига с много труд и с пренебрегване на принципите, защото нямаме време да изпълняваме принципите на Аллах, трябва да работим, да изкараме прехрана. Това е голяма опасност, скъпи братя. Страшно голяма опасност. Затова казва Аллах Тааля в сура Зумар, казва: „Авалам я'ламу анна Аллаха ябсуту ризqa лиман яша'у ва яqdir“. И нема не виждат, че Аллах е този, който увеличава и намалява препитанието. Аллах е единственият, който
увеличава и намалява препитанието. И затова, ако на нас не го увеличи или намали, ние не трябва да мислим, че това е от някой друг. Или когато ни се увеличи препитанието, иннама утиту аля илм, това е от моето знание, от моя труд, защото съм голяма работа. Не, скъпи братя. Трябва да знаем откъде идва препитанието. Защото казва Расул салалаху алейхи ва селям, ако вие се уповавахте истински на Аллах, то Той щеше да ви дава препитанието така, както птичките излизат сутринта гладни и вечерта се връщат сити. Така щеше да ви дава препитанието, ако вие истински се уповавате на Аллах. Затова, ако погледнем сахабетата, ще видим как те гледаха на това нещо. Как те гледаха на препитанието. По времето на Омар ибн Хатаб, когато той беше халиф на ислямската държава, имаше един период, в който мюсюлманите страдаха от голяма бедност. Нямаха какво да ядат с дни. Стигна се до там, че сахабетата отидаха при Омар, сахабета, и казаха: я Омар, душите ни стигнаха до тук, до гърлата. Ако ни дойде помощта на Аллах, ние ще започнем да умираме от глад. Това сахабета по времето на Омар, когато ислямската държава беше страшно силна, голяма. Тогава, скъпи братя, Омар ибн Хатаб каза: иншаллах, ще дойде победата, подкрепата на Аллах. И чуха мюсюлманите, че на Сабах, на следващия ден, на Сабах ще дойде керван на Усман ибн Афан от Шам. Керван от 1000 камили, пълни с стока, с храна, която ще дойде от Шам. И всички мюсюлмани чакаха с нетърпение, особено търговците, да дойде Усман и да вземат от неговата стока. Пристигна на другата сутрин Усман и всички го чакаха. Тогава търговците започнаха да казват на Усман да му дават проценти, за да откупят стоката от Усман. Той като едър търговец, те на дребно да разпродават на хората тази стока. Тогава един каза: аз давам 1 дирхем наценка, друг 2 дирхема, друг 5, друг 10 дирхема. Усман ибн Афан каза: има някой, който ще ми даде 700% наценка. Тогава те започнаха се смеят, казаха: валлахи, няма други търговци, освен нас, които да са ни изпреварили, пък и кой ще даде толкова голяма наценка за твоята стока? Тогава Усман ибн Афан цитира аета в сура Бакара, в който казва Аллах Та'аля: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Казва Аллах Та'аля: унези, които раздават по пътя на Аллах, приличат на зърно, което е родило 7 класа и във всеки клас има по 100 зърна. 700 години. Аллах увеличава на комуто пожелая, той е всеобхватен, знаещ. Казвайки този ед, всичките 1000 камили със стока ги раздаде на бедните. Казва: тези 1000 камили ги давам като садака на бедните и не искам от никой нито 1 дирхем. Усман ибн Афан раздаде цялото си имущество, цялото богатство садака. Остана без нищо, има цяло богатство, и всичко го дава садака. Остава пак без нищо. Но, скъпи братя, в Аллах, тези хора много добре разбираха, че препитанието от Аллах и Аллах, ако реши, ще му го върне десеторно. Не 1000 камили, 100 000 камили ще му даде. Но те много добре разбираха това нещо, че е препитанието от Аллах. И въобще не скъперничаха и не се отклоняваха да погазват принципите заради него. Затова, скъпи братя, трябва да разберем този момент, че препитанието е от Аллах. Но когато разберем, вижте, че препитанието от Аллах и се убедим 100% и това не повлияе на нашата ислямска личност, не ни отклони от правия път, то тогава непременно идва третото и още по-голямо изпитание. Защото ако разберем това нещо, валлахи, Аллах ще ни издигне на високо място. Или ще ни направи кметове, хора, които управляват масите. Ще ни издигне на високо място.
или богати бизнесмени, или човек, който отговаряш за някаква голяма програма, ще ни издигне в обществото. Тогава идва момента, голямото изпитание в твоето сърце да ни влезне гордостта. Да не забравиш кой те издигна и да започнеш да казваш аз, защото знаем, че това аз, когато влезне в един човек, тази частица, то тя е пагубна за него. Това аз. Защото знаете, че когато Аллах ни издигне, било то да бъдеш мифтия, било то да управляваш някаква важна програма, било то да бъдеш кмет, дори и по-нависок президент, министър, депутат, то трябва да знаем, че Аллах ни изпитва. И че Аллах ни е дигнал на това място. Затова в този момент ние трябва да бъдем скромни, а не да възниква в нашето поведение гордост. Защото казва Расул салалаху алейхи ва салям, който има мискаля зирра, прашинка гордост, той няма да влезне в дженна. Аллах не обича горделиите, в много ети срещаме. Затова искам да дам пример с Салахудин Ел-Аюби. Този човек, който, когато видя как неговите братя в Палестина са угнетявани, убивани, той се закле пред Аллах, че няма да се усмихне, докато не види неговите братя в Палестина освободени. Тогава, след дълги години работа и борба по пътя на Аллах, да създаде армия, с която да тръгне и да освободи неговите братя, влизайки в Ерусалим като победител, всички хора чакаха техния спасител Салахудин да се радват с него. Започнаха да го търсят, тук Салахудин, там Салахудин, Салахудин го няма. Тогава го намеряха в една затънтена уличка, паднал, плаче в сежде и почвата около него е намокрена от неговите сълзи. Защо Салахудин плачеше? Беше на сежде, защото той в Аллах и много добре знаеше, че тази победа е от Аллах. Затова, скъпи братя, много моля се на Аллах да предпазва нашите сърца от гордостта. Моля се на Аллах да ни даде това разбиране, да разберем, че този наш живот е изпитание. Да ни даде да разберем, че всички тези 3 периода, които споменахме, са едни големи изпитания и ние да положим всички усилия, за да се предпазим, за да не се отклоним, защото това ще бъде пагубно за нас. Моля се на Аллах да укрепи нашите сърца по правия път. Моля се на Аллах да спусне Неговата милост над нас. Моля се на Аллах в последният наш дъх на всеки един от нас, когато настъпи Неговия пресмъртен миг, той да бъде в положение, в което Аллах Тяля ще бъде доволен от него и ще го прибере като отдаден. Нека Аллах Тяля да бъде доволен от всички вас.